Първа част! Каш, търсим кажа, да остава. Здравейте! Здравейте, какво искате? Нали, документи трябва да подписвам за къща. Колко къщи? Една, може би беше една. Две. Аха, добре, ето. Пишете това, моля. Добре, готово. Благодарим. Готово, къщите са приети. Може да ги дърсите на улица Олмнай. Добре, благодаря. Може да тръгваме на онлайн улица. Ние сме двете в една. Те са двамата в една. Къде са брат, сестра ни? Къде са те? Не знам дори. Хора, аз имам да създавам още хора, между другото. Още хора имам да правя, защото буквално нямам нищо ново, освен тия 4-мата тук. И дори не знам какви са дрехите на малките бебета, тук трябва да са едно. Добре. Да има някои колекции от новото бебе. Като сме нова къща. Иначе на колко се бях между другото? Аз съм на 17. Аз съм на 18, вече имам лична карта. Вау! Да. Първо малко да се попочинем малко. Добре, аз съм за и аз.